В рубриката «Техните истории» тази неделя ви срещаме с съпругата на Боян Петров. 2 години след изчезването на алпиниста, Радослава Ненова отново е в окото на бурята. Този път си изправя лице в лице с COVID-19 като доброволец. Как взе това решение, вижте разговора и с Ива Софиянска-Бошкова. Здравей! Ще говорим за нещо, което ти правиш абсолютно доброволно, помагайки на много хора и си дори в риск. Разкажи ми повече. Здравей, Ива! От месец и малко съм доброволец в Александровска болница. В никакъв случай не искам да се вживявам като някакъв спасител и свръхгерой. Когато тръгна тази епидемия, стана ясно, че всъщност нещата не са безобидни. Разбрах, че живота ми тук в България също ще се забави като ритъм и ще с много неясна продължителност. Аз реших, че това свободно време, което ще има, вместо да стоя вкъщи да съм поредния фейсбук философ, разбирач в медицински въпроси, просто ще проверя дали имат нужда от доброволци за каквато и да е работа, които могат да помагат на докторите да се справят с положението. Какво правиш там? Нямам точно определена роля. Просто през цялото време има задачи, които не са медицински. Може би най-често трябва да се почисти и дезинфекцира след всеки един пациент, който се установи, че е положителен. Цялата сграда се чисти с специални препарати, но също така режат материали. Някой пациент трябва да се заведе до някъде. А трябва ли после да спазваш карантина? Срещаш ли се с хора или си стоиш в къщи? Аз така или иначе в момента няма кой къде да срещам толкова, защото денят ми е много зает. Нали, извън болничните ми ангажименти не са отпаднали, т.е. аз макар и с по-малък интензитет работя, имам дете, което учи онлайн, докато аз съм в болницата, след това с него нещо правиме вечер, разхождаме куче, говорим си, някой филм гледаме и всъщност наистина то не остава чисто физически време, за да нарушавам тази карантина. Сина ти как гледа на това нещо? Не те ли пита? Него не го ли е страх? Не му ли е любопитно? Той вече е достатъчно голям, за да осъзнава и разбира каква е ситуацията в България. Не, мисля, че го е страх. Аз преди да реша да вляза в болницата, го попитах той какво мисли, за да го решиме двамата. Не искам да го поставям в състояние, в което той да се страхува и да си мисли, че нещо ще ми се случи. Мисля, че ми има доверие, че наистина съм преценила, че не приемам някакви безотговорни рискове като авантюрист. Дисциплината, която сам си спазваш, е напълно достатъчно, за да те предпази. Как минава един ден? Отивам сутрин, екипирам се като извънземно, като космонавт и според това какви задачи има, се започва нещо да се прави. Когато няма задачи за мене, ми е интересно да наблюдавам докторите какво правят. Аз всъщност много им се възхищавам, защото докато отвънка хората развиват всякакви теории и филми, те са вътре на терен и... Има ли голям страх? Как реагират, когато кажат на някой, че има положителна проба? Това също е много различно. Има дори според мен доктори, които се притесняват, които са там. Разбира се, никой не се оплаква, а самите пациенти стигат в болницата с много големи притеснения за себе си, понякога и с напълно неоснователни симптоми, но има други хора, които, да речем, са се информирали повече за болестта и знаят къде е границата на страха и къде са те като рискова група. А теб не те ли е страх? Ти си в контакт с хора заразени от коронавирус? Не, мен не е страх и не защото не е обхванал някакъв усещане за безсмъртие, разбира се, защото са взети всички мерки, ние сме много добре облечени, хигиената е на ниво, наистина се пазиме, ние наистина сме взели на 100% мерки, така че всъщност нямам никакво притеснение, като се спазва всичко, все пак е просто вирус, който трябва да го овладеем. Говориш ли си с хората, говориш ли си с пациентите? Съм имала няколко пъти възможност да си поговоря и мисля, че това ги успокоява. Цялата ситуация е някакъв стрес. Мисля, че когато някой разбере, че е положителен,
След това си има процедури, карантини. Това е дори не само физически да се възстанови, но и психически, че точно той се разболял от точно това нещо. Вероятно хората странят малко от него после. Психологическите неща също трябва да им се обръща внимание, за да минем по-лесно през това всички. Хубаво е, разбира се, че тежките случаи все пак е някаква контролирана бройка, защото не знам дали България може да издържи на нещо по-сериозно. Струва ми се, че нещата, които научавам там, хората, които срещам, са изключително полезни. Дават ми шанс да разбера проблема. Като разбереш един проблем, ти го приемаш по-лесно. Успявам тези проблеми там да останат там, когато се пребера вкъщи, да съм напълно готова за домашния си живот. Кое ти направи най-силно впечатление? Малко ми е рано да анализирам, понеже все още ми е ежедневие. Със сигурност хората, с които се запознах там, много ми харесват и се надявам да ми останат в живота и за бъдеще. Във всякакви такива ситуации всъщност тези отношения се оказват най-ценни, защото аз съм такъв човек, че всичко, което преживявам, имам нужда да го споделям с още някой. В случая това е екипа на болницата. А и когато преживееш нещо по-емоционално с някой, оставате по някакъв начин обвързани, така че може би за мен това е наградата, която ще получа за труда, който ще си оставя там. Няма как да не те попитам. Днес се навършва 2 години, откакто загубихме Боян Петров. Какво се случи за тези 2 години в живота ти? Доста промени се случиха в живота ми и в начина, по който аз виждам света. Може би не е точно плавен преход, защото тия неща ти се случват внезапно и ти някак си или се управляваш кораба, да речем образно, или тези нещата се сипват. Аз мисля, че успях да се справя и да си карам живота в съвсем нормален коловоз. Може би това, което много се промени, освен, разбира се, неговата физическа загуба, нали, това аз дори няма какво да му коментирам. Това е огромна промяна, но имаше някакво много голямо вмешателство в живота ми. Аз бях свикнала преди това да е по-анонимен, никога не съм търсила хората да ме разпознават. Това ми беше много трудно да свикна. Медиите. Във времето това го преобърнах като някакъв вид нещата, с които се занимавам и каузите, които правя, да набират някаква популярност. Така че минусите и плюсовете винаги са заедно. Направих някои неща, с които хората около мене, по-скоро почитателите на Боян, да могат да го запомнят и след години. Мисля, че го направих по правилния начин, познавайки него. Едно състезание направих, което всъщност привлича много хора. И сега, когато премине тази карантина, е възможно, пак ще го направим. Кажи ми как трябва да запомним Боян Петров. Ако трябва да питаме него, би казал с неговите постижения като спортист, като алпинист, като супермен. Аз, разбира се, в него съм виждала нещо друго извън спортиста. Нещо, което може би той самият толкова не е осъзнавал, и това е, че многото проблеми, които е имал, трудности, всъщност са го направили много устойчив и също такъв човек, който в проблема ще види възможност. И аз мисля, че хората просто трябва да се научат от мрънкачи да станат новатори, или не знам каква е думата. Когато се роди един проблем в живота им, те трябва да видят каква вратичка този проблем отваря, защото затворените ясно, нали, те се виждат по-лесно. Хората имат нужда някой да им показва, че живота не е лош. Всеки един момент може да се преобърне към хубаво, въпреки всичко. Той може да живее в сърцето ми и аз да продължа напред. Едното не пречи на другото просто. Так, и не трябва да пречи.
Добре, много ти благодаря. Със сигурност съм, че много хора от Александровска болница ти благодарят, въпреки че ти скромно каза, че не искаш да се изтъкваш с това, което правиш. Със сигурност не мисля, че нещо, кой знае какво съм свършила, не искам така да се преекспонирам. Да, да свършва и скоро всичко ще тръгне. Може би не е по стария начин, но е най-хубаво да помислим новия хубав начин, който да си продължиме живота. Както стана ясно, винаги има някаква посока и ние трябва да си я помислим каква е. Да не чакаме някой да ни спаси наготово. Нашия живот си е наш и ние сме си тези, които си го изработваме. Никой от телевизора, никой съсед, никой не ни е длъжен да ни направи хубав нашия живот, така че всеки да помисли за себе си. Можеш ли да ми кажеш с две думи как изглежда COVID-19 от първа линия? Не знам. Има толкова много лица. И това са уплашените роднини, това е лицето на докторите, пациентите, които не знаят какво се случва с тях, други знаят. Няма две думи, които да съм намислила. Прекалено много лица има. Много ти благодаря. Извинявай, успех, много ти благодаря. Няма да кажа си, бе. Не, ей, добре, виж, далеч си там. Не говорим се.